Здравейте YouTube, това е Blow TV и да, това е Раница влог. Няма така се казва. Това ще е просто влог. Да, нашия ден. Да. Аз съм Коко, това е Наско. Здрасти. Тъмзър за нашия канал и се абонирайте. Сега отидем до магазина. Вижте каква готина кола, наистина перфектна. Да, влизам в магазина. Няма сме една в магазина, ще снимаме, защото все пак. И да. Да, и сега, ето ни. Ето ни. Няма да правим реклама, няма да правим. Няма. Това няма реклама. Ето, нищо няма също. Гледам вода. Да, не правим реклама. Няма никаква реклама. Да, никаква реклама няма. Що фузи ще има? Вижте колко просторен магазин. Колко е голям. Да. И после ще снимаме пак. Така, тук сме пак. Ето, колко е перфектно. Сега искам да кажа, снимаме в момента с телефона на Наско, но искам да ви съобщя, че го загубихме. Безследно изчезнал. Изчезна просто, реши да изчезне. Значи сега снимаме с моя, но го загубихме. Да, и те става. И сега ще потърсим малко. Да, все още не сме намерили телефона на Наско. Жалостно. Да. Продължаваме да снимаме с моя телефон. Да, но не сме го намерили. Така. Искам да кажа, още не сме измислили именно това видео. Ще видите. Може да се казва Добрич влог. Да, Добрич влог. Може да направим част, да покажем Добрич. Който не знае, живеем в Добрич. Да. Ние сме готини. Ще живеем в Добрич. Да, може би. Някой му казва много тихия град. Той не сме се научи. Тъмзъп за нашия канал. Моля ви, помогнете ни да се справим. Вече имаме 1000 гледания в нашия канал. Все съм пред това с ръката. Имаме 1000 гледания в нашия канал. Кажи чао на YouTube, защото няма да казваш чао. Защото няма да спираме. Вижте каква е готина кола. Няма правим реклама. Не. Да. Вижте колко красив град. Колко перфектна улица. Тротуар е сваклите. Огромни дървета. Да, ето. Вижте колко е яко. Някой се изпикал тук, може би. Някой не сме. Така, и да. Сега ще пробвам да отворя колата на Наско. Дай, че отворя. Цялата е мокра. Не става, Купи си кола, не мога да пия. Не можем да изпием колата. Извинявам за това изпълнение. Извинявам се за това изпълнение. Така. И ти потърсим телефон. Ще потърсим телефона на Наско отново. Намерили телефона на горкото момче. Нищо снимаме с него, но не сме го намерили. Сега в момента вървим към нас, казах ви. Да, живеем в Добрич. Някой не знае, казах го преди малко. Да. И сега направо ще спирем. Да, ето нашето училище, го знаете. Да, ето виждате го. Кой е красавец. И сега направо ще спирем и ще пуснем пред колата. Да, ще спрем видеото и ще пуснем, когато сме пред нас. Извините, обърках се. За съжаление се обърках повторно. Червено ли е, брат? Това е зеления сухар, а това е блока. Да, ето ми блока. Това е център на Европа, ние бягаме, защото ни да, искам да ви покажа, пред моя блок сме. Качихме стълбите. Вижте колко има стълби. И сега ще отворим вратата. Не изкажи стълбите. И сега отваряме вратата. Искам да ви покажа, че отваряме вратата. Все още отваряме, да. Отворихме вратата. Това е магия, ако си мислите. И сега тръгваме към тъмния етаж. Тъмния етаж, но аз светних кружките. Така. И влизаме в този мрачен асансьор. Влизаме.
Ти си първи. Хай, чао. Добре, зомби. И искаме етаж 5 опа. Четвърти. И искаме да покажа колко е страховито. Надо ли ще видите нещо? Колата ми издава здраве случай. Колата? Не знам къде е гората. Чувате ли колата? Може би е радиоактивна. Сега искам да ви покажа. Това е вратата. Ако силя ключалката може да отворим. Вижте причинилата да има някой вкъщи. Влизаме. Това е къщата. И това. Кой е злъгнал, бе? Това е моето куче. Да ще ви покажа колко е мрачно и качествено. Здрасти, Джеси, бе, така, искам само да светна кошките. Не? Джеси. Каретка, каре. Джеси. Така. И да. Ми е странно. Това е куче. Което ми иска да гледа в камерата. Колата ми за 3 пъти странно. А сега трябва да спора в името на кучето. Да. Сейде. Кучето ли беше? Да, е верно. Но колата ми още е странно. Може би чувате странния звук. Да. 50 секунди. Чакайте, тя още се чува. Тя е странна. Както да е. Къде ли? Да. Какво ли прави той? Той звъни. Това не го очаквахте. Вратата. Вратата. Видим там клетката, която е. Зумвам сега. Така, почваме с стъпало. Второ стъпало. Трето стъпало. Четвърто стъпало. Пето стъпало. Шесто стъпало. Седмо стъпало. Осмо стъпало. Тук сме. А това е мистер Кактус. Колата ми все още е странно. Врата. Вратата ми е затворена. Етаж. Артер. Спорто! Направя това тесте да изчезне. Искате ли да покажа малко ротация? Например, това или това. Това беше за този клип. Надявам се да ви е харесал. Коментирайте, ако ви е бил забавен и дали да продължаваме. Харесайте ни страницата на Facebook. Абонирайте се за канала ни в YouTube и ни задайте въпрос с Ask.